Лидиана, аз трябва да живея в Пловдив. Еми ето, трудно аз съм от Пловдив, да тъмъж ще те разходя из града. Да, чудесно. Сега ми изготви пък с разходката да. После. Днеска темата е праскови гала. Ще си направим едно пилешко филе с фламбирани праскови с узо и сладки картофи печени и един галет с праскови и крема сирене. Добре, вместо патица с да. Портокали праскови ще правим. Еми как? Що пък не? Защо да не? Така, взел съм си едно пиле. Ще си махна бучета, тъй като няма да ги ползвам в момента. Ще си ги оставя за... Някога. За пиле с ориз, като правим някой път. Или за пилешка супа може да си ги сварим също. На нас ни трябва пилешката гърда с кожата. Пилешката гърда е хубаво. Махни гърдата на пилето и дай да видим така. Сега. Обаче ще си запаза и крилцето. Ще го ползваш или ще го пазиш? Ще го запаза кокала. Аха. Така. Две праскови вкуся и две череши. Тъй като тя ще ни трябва, но тъй като разбрах, че няма да е много време да го сготвя, имам вече едно, което съм да започнал да го готвя. Е, така искам с кокалчето, за да си го използвам после за окраса. Аха. И тук ли е така? Тук в този случай, да. Вече почти добре. Се готви. Сега на тиган ще го правим. Малко, да, с добре. Прасковите. През това време ще започнем с тестото за галета. А то е много лесно. То е ронливо маслено тесто, обаче моята рецепта има водка. Интересно. Имаме пресято брашно, към което си добавяме масло студено на купчета нарязано. Намачкваме го. Докато стане с зранца, колкото размера на грах някъде. Това е идеята, която търсиме. Трябва да има парченца масло, защото този начин ще стане много по-пухкаво самото тесто после. Когато вече сме го направили и е станало като пясъчна текстура, добавяме ябълков оцет, водка, малко сол и малко захар и малко вода. И сега вече го правим тесто. Разбъркваме го леко. Не слагам всичката вода, тъй като понякога може да е малко в повече. Така. Оформяме си меко тесто и го прибираме в хладилника да стегне, да имаш такова, почине. Виждам да. Вече стегнало. Имам едно вече стегнато. Нещо на пилето да помагам ли да правим или не? Не. Сега ще фърлиме прасковите. Така, сладките картофи просто слагаме малко зехтинче на тях. И ги печем. Малко сол и после когато ги изкараме ще сложим малко пушен пипер. Това ще трябва много приятен вкус и се получават тези страхотни печени картофки. Така, за галета. Но докато правиш галета, няма ли на пилето, ще успеем ли да го направим? Праскови няма ли да сложим? Фламбираме. Ми искам, разбира се, аз фламбиране... Слагаме прасковите да се затекат точно за минутка. Не искаме да ги готвим много. Имаш ли запалка? Не, разбира се. И аз нямам запалка. Трябва да намерим запалка. Не се, добре, давай натам сега. Донесете запалка на нас. Ето. През това време разточваш тестото. Еми, Гала, аз не пуша. Разточвам си тестото на хартия за печене, тъй като после направо с хартията ще го пренеса в фурната. Добре. Около 30 см диск горе-долу разточваме. Хубаво да е така по... Рустикален вид. Не е нужно добре, да е перфектно да. Кръгче. Така. След това намазваме с крема сирене по средата, като оставаме около 2 см борт, който ще сгънем навътре. Добре. Така. Прасковите добавяме захар. Нишесте. Така. И ванилия. И ванилия. Имаме и запалка. Така. Добре. Така. Размесваме всичко. Да полепне по прасковките. Да. Нището ще помогне да не пуска влагата. Да. Сега ще си фламбираме вече прасковите. Слагаме едно купче масло вътре. По този начин ще се получи лек сос. Браво, не си опърли нищо. Как така? Еми... Опит викаш, така? Еми е за първи път. Така. И сме готови. Готов. Така. Добре. Там. Ще го презентирам сега за бързо, за една минутка и довършвам накрая галета. Слагаме си... Картофки. Три картофки. Едно пиленце.
малко фламбирани праскови с узо. О, много хубаво. Малко сос чили. Малко от масълцето. И може да добавим малко пресен босилик. Много си върви, между другото. Да, обаче да довършим така, галета. За галета нареждаме си прасковите. В кръгче. Така. Може да ги метнем просто. Да. Ако не ви се занимава, аз лично препоръчвам така, защото е по-красиво. Точно така. Трябва ли да се храним с очите. Така. След това загъваме краищата. Като леко притискаме. И така ще си остане рошев коли? Да. Това е идеята. Слагаме в тавички и печем колко? Печеме за около 30-40 минути на 175 градуса, като първо намазваме с жълтък или с яйце, тестото. И накрая просваме с малко пудра захар. И се получава ето тази страхотна вкусотия. Я да го видя сега как изглежда. Сега ще си отдрежа едно парче. Да. Айде, удържи едно парченце. Много обичам, между другото, галет, защото... Защото хрупкаво, има толкова много пък плодчета свежи. Това ще ми хареса наистина. Със сигурност. Да. А, и сладкия картоф ще ми хареса много. Не, си, не минус и направо десерта. С кафето винаги. Много. И после за обяд. А това, което остана като кремче отдолу... Това е крема сиренето, което намазахме. Да, и става като чизкейк с праскови, обаче в галета и става изключително бързо и лесно. И двете рецепти бяха много приятни, така че с удоволствие аз ще си ги направя. Ще ги опитам сега. На вас чао, до утре, скъпи зрители!